От малко момче въображението на Румен се запалва от автомобилите, а те не се срещат често по улиците на София в края на 40-те и началото на 50-те години на 20 век. Въпреки това, той още на 16 годишна възраст вече има шофьорска книжка. Очевидно, има подкрепата на близките си, след като получава подарък от баба си кола, която детайлно изучава. Заради произхода си, син на царски офицер, и свободомислието си Румен е изключен от гимназията през 1961 година и се налага да завърши средното си образование като частен ученик. След отбиване на задължителната военна служба, той постъпва във Висшия машинно-електротехнически институт, днес технически университет, специалност двигатели и автомобили. Почти едновременно с това учи и промишлен дизайн в художествената академия. Изкарва и курс по фундаментална физика в Софийския университет, където явно проявява завидни качества, защото му е предложено да остане като асистент в физическия факултет. Но неговата любов са автомобилите. Румен е едва на 21 години, когато му хрумва идеята за съвсем нов вид автоматична скоростна кутия. Но за да осъществи идеята си, ще му трябват 3 десетилетия. Все пак, през 1976 година, успява да получи вероятно първия частен патент в България за нов двигател с вътрешно горене по 4-тактов цикъл. През следващата година прави разработка и макет на автомобил, който ще види бял свят също след 30 години, само че чак в Париж. Освен по автомобилите, Антонов работи и в съвсем различна област. Разработва антибиотик срещу атеросклерозата и други болести и дори го експериментира върху себе си. Медицинските среди обаче не приемат радушно намесата на неспециалист и отхвърлят нововъведението. Румен Антонов не уважава режима в България, а от своя страна и управляващите му създават немалко проблеми. Затова той решава да напусне страната, което му се отдава едва през 1988 година, когато се оженва за французойка. Така се озовава в Париж, без средства и без да знае френски език. Антонов успява да представи пред публика своята уникална скоростна кутия, но за местните бизнес среди той е просто още един недоказал се чужденец. Все пак, българинът създава цяла серия компании, които не се занимават с производство, а разработват и прилагат нови технологии. Най-известна от тях е автоматичната безстепенна кутия на Антонов, която е по-лека, по-евтина, по-икономична и е особено подходяща за малки градски автомобили. Румен Антонов продава лиценза на световни автомобилни производители и води съдебни дела срещу други, които използват неговата скоростна кутия без разрешението му. Българинът има редица други изобретения като двигател без клапани, както и нов тип 4-тактов двигател с вътрешно горене и турбокомпресор. Разработва и две теории в атомната физика, а продължава да работи върху лекарства за сърдечно-съдови болести. През 2002 година българският изобретател демонстрира при голям интерес своя дизайнерски автомобил, който е удивително лек и носи неговото име – Румен. Купето е спортно и луксозно, съчетава стила на 30-те години с технологиите на 21 век и се произвежда само по поръчка. Няколко пъти след промяната на режима в България през 1989 година, Румен Антонов посещава родината си с желанието да инвестира тук. През 2002 година той дори предлага на българското правителство в страната да се произвеждат детайли за неговия бутиков автомобил, но без успех. Опитите със собствени средства, но с български учени да реализира старата си идея за лечението на сърдечно-съдовите заболявания, също среща пречки. Комбинацията от бизнесмен и учен, инженер и човек със силно въображение превръща Румен Антонов в изобретател от голям мащаб. Можем само да се надяваме, че нашия сънародник ще изненада света с още открития,
и ще го накара отново да говори за българите, които често са го изумявали с вдъхновение си устрем към новото и неизвестното. И без съмнение ще продължат да го правят и занапред.